Искрено съжалявам за това, което трябва всички да чуят и видят. И искам да ви кажа, че наистина стисках зъби и се молих до последно, просто да не се стига до това, защото мен лично ми се къса сърцето да го слушам отново и отново, но за съжаление става въпрос наистина за... Разбера. Не бе, чакай малко, стой. Почваш пак. Да, сега пак ще ида в полиция. Ма защо? Защото ти си селска пръчка. Аз ти казвам, съгласен съм да си се подпишеме, да се разведеме, детето да е спокойно и щастливо. Ето отива в изправителен дом. Айде да видим какво ще направиш, буклук мръсен. Спри да ме удряш, Спри бе. Детето го взимат, разбрали? Какво ще направиш? Очите няма да му видиш. Аз съм го родила и аз ще му реша съдбата. Ти значи го мразиш. Ти значи го мразиш, щом избираш да му я развалиш съдбата. Аз това виждам в тебе. Мразят теб и семейството ти. А защо собствения си син тогава му правиш лошо? Това не разбирам. Трябва да спреме вече. Няма Стига, какво моля. да спрем, аз съм решила. Добре, окей, просто Според моля те мен да ти и спреш. твоето семейство не сте годни да имате това дете. Аз ти направих безценен подарък. Ти не оцени мен и моята помощ. Знаеш, че аз за Затова ти детето давам сега, всичко. затова ти сега ще го издухаш. Ти знаеш, че аз за това дете умирам и всичко давам и всичко правя и Кажи го на му държавата. треперия Те и... ще ти дадат думата. Ще го вземат утре полицаи за 24-ка и те ще преценят. Да разбера. Моля? Какво? Като си без Давидата прекилка. Защо? Какви си тия заплахи? Ти нормална ли си? Еми това заслужаваш. Ама Жужи, аз ти казвам, че наистина не съм имал проблем с тебе. Не искам да се караме. Мамо, най-много ще го заболи, ако дам детето в избор. Аз много го обичам, обаче първо не направи нещо. Това е ден моето този човек не заслужава детето. Да го взима държава. Да, той го направи да ме върже, да мога да стоя като куча и да гледам в точка. Но със сигурност те баба и дядо няма да го видят. Ти си готова да му навредиш на бъдещето, само да не... Само за да Ти не му направиш на мен навреди. мръсно. Да, на всичко съм готова. Готова съм в затвора да влеза, само ти да си нещастен и всичко най-лошо да ти се случи. Добре, окей, ама защо би навредила на него, нали уж го обичаш? Аз пак ще го обичам. Но би му съсипала бъдещето. За мен това не е съсипване. Ако държавата така прецени, така е редно. Те ако го пратят в, как се нарича това, в дом за деца, това бъдеще ли е? Сега какво невероятно семейство, къща, дом, усмивка има. Той е щастлив 24/7. Аз съм виждал някой да се усмихва повече от това. Ще плата на някой, който не може да има деца и който наистина иска и ще го гледа. На Но теб няма не те ли да боли се да не го виждаш? Да, боли ме, но аз пак ще го виждам. А не Но- можеш и но просто да няма го да гледаме се- нормално? Не, аз не искам да имам общо с теб, Не, твоето семейство. не бе, нищо общо. Разделени, като много други двойки. Да го взимат полицаите и ще се борим за него. Съдът ще ми го даде на мен. Ама така, поне като го вземе държавата, Илян няма да го вижда. И детските му родители. Това беше. И сега ще видят комбо пядели. Ще рода друго. След 4-5 години аз съм млада и хубава. Мамо, айде сутринта ще звъна на 112. И майка е на моето мнение. Ти заслужаваш най-лошото, а най-лошото е да вземат детето. Аз сутринта ще звъна на 112 да го взема.